Харвардското дуо Петко Василев веројатно ќе бидат носители на новата бугарска влада. Токму со партијата Промените продолжуваат, која добија грото од поддршката од бугарските граѓани. Токму Петков и Василев најуваат нов пристап во диалогот меѓу Софија и Скопје. Долгогодишниот новинар и автор на емисијата Панорама, Бојко Василев, специјално за емисијата Трилинг, ги анализира изборните резултати во Бугарија, како и престојните претседателски избори, од аспект на диалогот меѓу Скопје и Софија. Инаку со Бојко Василев, речиси пред 2 години имав можност да разговарам токму во Софија. Уште тогаш почитуваниот новинар, еден од највлијателните бугарски новинари, Василев, оцени дека во фокусот на разговорите меѓу Скопје и Софија не треба да бидат само историските прашања, туку треба да се осврнат двете страни на економските, инфраструктурни и образовни теми и дилеми. Новият политически проект "Продължаваме промяната", който спечели най-много гласове на българските парламентарни избори, започва съставянето на правителство. Това ще трае дълго време. Ще бъде сложно и трудно. Защо? Защото единствената възможна комбинация за сега изглежда "Продължаваме промяната" да се събере с още цели 3 политически формации. Това са Българската социалистическа партия, партията на Слави Трифонов "Има такъв народ" и Градската либерална коалиция "Демократична България". По отношение на Република Северна Македония, изявленията на Кирил Петков, който е един от двамата основни лидери в "Продължаваме промяната", са за добронамереност, за отворени врати, за диалог, за работни групи и за прагматизиране на отношенията. Искам само да кажа, че това не е ново в подхода на България спрямо Скопие. Това беше факт в последните 30 години. София обаче се безпокои, че това е по-скоро едностранен подход, който много рядко среща добронамереност от другата страна на границата. Такова е усещането в София. Нека да кажа и друго. Ключовото изявление по отношение на развързването на възела за влизането на Република Северна Македония в Европейския съюз е изявлението на президента Румен Радев по време на изборния ден. Той каза нещо в смисъл, че топката е в Скопие. Това е отдавна известната българска позиция. Скопие трябва да направи жест, Скопие трябва да зачете българският интерес, Скопие трябва първо да направи крачката. Това изявление е важно, защото Кирил Петков беше министър в служебното правителство на Румен Радев. Между двамата има подкрепа и взаимно доверие. С други думи, позицията на президента Радев не е предизборен ход, нито нещо временно в българското отношение спрямо Република Северна Македония. То изразява широк консенсус в българското общество за това, че върху Скопие се пада задачата да възстанови доверието. И така, въпросът е: готово ли е Скопие да спазва договора, който само подписа с България през 2017 година? Готова ли е Република Северна Македония този договор да стане не просто позиция на управляващата партия, а позиция и на опозицията, позиция на голямата част от обществото в Република Северна Македония? И най-накрая, готова ли е Република Северна Македония да покаже уважение към България, към българската позиция, към българската гледна точка? Това е изключително важно, защото много хора забравят, че в България македонците са повече, отколкото в сегашната Република Северна Македония. И огромното мнозинство от тях се чувстват българи. Имаме сложен възел от противоречие и не бива да се очаква, че нещо в България ще стане и с магическа пръчка този възел ще се развърже.
трябва да видим какво е готова да направи Република Северна Македония и нейният политически елит. Трябва да видим коя е крачката, която този елит е готов да направи, за да тръгне Македония по европейския път.